Господин, молите да ни приемеш в Твоя присъствие. Се обърнем към Теб с славословие, песнопаяне, химни, псалми и всичко, което Ти си определил да бъде за Твоя послава, Господи, защото ако трябва да говорим, имаме не основанието, а непрекъснато и готовност и желание и повече от основание да Те славим, да благодарим в някакъв смисъл, някаква цел, защото, както и сестра ни казва, че сме най-честитите и щастливи хора, тъй като познаваме Теб, истинния Бог, Теб, който дава живот, който променяш сърца и утроби и вътрешности, и души, изцеляваш и благославяш и възкресяваш, Господи, за нов живот. И никъде без Тебе живот не може да имаш. Благодарим Ти за всичко, Господи. И Те молим сега да ни дадеш светлина, да просветиш духовните ни очи, да ги отвориш, да се получаваме с Твоите слова, да разбираме Твоите заповеди и да вършим Твоята свята воля. Сега отвори телесните ни уста и духовните също, да Те прославим, възхваляваме, възпяваме от дълбочината на сърцата си и да се радваме на Твоето присъствие с Твоето. Амин. Амин. Посети това свое малко събрание на Твои люди, Господи, маличко Твое стадо, избрани хора, избрани от Теб, но и пожелали поради собствената си воля, тъй като Ти ни призоваваш в взаимодействие и съпричастност да бъдем заедно не само по нашата обич към Тебе, но и по собствената воля, която ние имаме, тъй като знаем, че Ти си ни възлюбил от началото на вековете и до сега ни обичаш, Господи, за което Ти благодарим. Амин. И Те славим, Боже. Амин. Слава на Святия Троичен Бог, Отец, Син и Свети Дух, сега и завинаги в вечни векове. Амин. Амин. 5-6-3. За две и тръгни са зимуя. Амин. Така ли, Панчо? Да, тръгни. Том пътят се тебе се вие на глас, за две и на горе тръгни. Иисус само дами най-светло света и каза се, че не върви. Заспей и тръгни, алилуя, амин. Заспей, алилуя, амин. Не гледай надолу, надая земля, и вярвай, ще стигнеш върви.
Штом трава
Să zâmbrăvim seacă, bocă și tăga, deci ne pesește gore în nereza. Ștom trăbată, tam ni vigne, sramă se chiște vă svizne, vină gore să-mi ște vigne, pret Iisusul ще ви изгонят от църквите, ще ви убиват, ще ви пращат на затворите, ще ви преследват, ще ви хулят, ще ви плюят. Така. И всичко това го каза на апостолите. И веднага, след като той възкръсна, нали, беше възнесен, точно това започна това гонение на християни. 11, т.е. 10 от апостолите беха убити. Апостол Ян беше интерниран, така по-наше му казвам, по нов модел, на остров Патмос. А след това хиляди християни са били избивани, гонени, преследвани по време на Нерон. Палени са били в градините на Нерон, за да се възхищава той да пише стихове. Нали? Той сега да ми прости, Бог да го прости. Професор Божидар Димитров. Всичко това века си измисли си, Нерон е бил много добър, той е бил интелигентен, той е бил така, писал е стихове, ама как ги е писал?
горят християни и те се вдъхновяват и той пише стихове. Да. Нали? И такива пастири ще срещнете сега, че те ще ви кажат, че преди да дойде Антихриста, Исус ни грабва и ние отиваме на небето и няма да има проблеми. Даже един пастир на Булена Ливада, вие не знам дали помните, но един съм сигурен, че помни. Приятно прекарване това. Вие, които мислите, че църквата няма да бъде грабната преди голямата скърб, ние ще бъдем грабнати, а на вас приятно прекарване през голямата скърб. Подиграва се човека да. С тия, които вярват, че ще минат през изпитание. А Исус каза, всяка жертва, какво ще стане? Ще се осоли. Всички ще минем през изпитание. И сега, това, което е било в първите векове, започва и сега. Исус казва, двама против трима. В един дом двама против трима. Точно това сега започва. Обади ми се сутринта един брат от Хисара, някой го познава, брат Петре, ние сме дома във война. Майка му беше болна от рак. Преди 10 ли колко години. Отидахме ние там в дома и кожни кости. Болна, едната от рак. Молихме се, тя оздравява. Сега той ми се обажда, че майка му, жива и здрава и царена от Бог, настройва внуците си, неговите синове против баща си. И вика сме, е така, децата ми против мен, майка ми, майка ми не ми говори. Ма това е такова време сега. Ние вие чухте какво става с Пламен в събота. Ние вика не си говорим. Един е да кухнят, от други отива да яде там в хол. И не си говорим, Пламен. И тя е вярваща, новородени, кръстени със Святия Дух. Пламен имаше много точни видения. Той каза за Сашка, че ще бъде, че ще прогледне. И Сашка прогледа. Дали прогледна в Самоков, това момиче беше слепо. Имаше точни видения. Бог го употребяваше. Всякакво е станало. И не са само те. Една майка, една сестра ми се обажда, майка е новородена от Божия църква и двете са били Божия църква, а сега едната е отишла в църква. За последното време ще четеме, Бог да ги благослови, понеже ние ни ходиме и викаме си от народ събрание за антихристи и безбожници, искат да се въведе вероучение, обаче оказа, че там министерството има вярващи хора. Да, просвет. Първо ще прочетем от Библията за това последно време и ще поговорим, защото много хора живеят за блуда, не се подготвят за идването и ще се събудят където не трябва. И когато той излизаше от храма, един от неговите ученици му казва: Учителю, погледни какви камъни и какви здания. Исус му отговори и рече: Виждаш ли тия големи здания? Няма да остане тук камък на камък, който да не бъде сринат. И когато седеше на Елеонската планина срещу храма, питаха го насаме Петър, Яков, Йоан и Андрей. Кажи ни, кога ще бъде това и какъв ще бъде великът, когато всичко това стане? Обърнете внимание на тези думи. Кога ще бъде великът, когато ще се срине храма и всичко ще бъде разрушено. Това не е за възкресение. Това ще бъде сриването и унищожаването на храма и съсипането на еврейската държава. А те го тълкуват, че това ще стане при възкресението на Исус. И така, отговаряйки им, Исус почна да говори: Пазете се да не ви прелъсти някой. Защото мнозина ще дойдат в Мое име, говорейки, че съм аз и ще прелъстят мнозина. А кога чуете боеве и вести за войни, не се смущавайте, понеже това трябва да стане, ала той не е още край. Защото ще възстане народ против народ и царство против царство и на места ще има трусове и ще има глад и смутове. Това е начало на болка. Но вие гледайте себе си,
защото ще ви предадат на съдилища и по синагогите ще бъдете бити и пред управници и царе ще бъдете изправени заради мене за свидетелство пред тях. И у всички народи първо трябва да се проповядва Евангелието. А сега е времето, когато вече се проповядва по целия свят. Телевизията има си предавания, който искаш ти чуе. Кога пък ви поведат, за да ви предадат, не дейте се грижи отнапред. Какво ще говорите и не умислите, а какво ще ви бъде внушено оне час, не го и говорите. Понеже не сте вие, които ще говорите, а Духът Свети. И брат, брат ще предаде на смърт, и баща чедо, и ще възстанат чеда против родители, и ще ги омъртвят, и ще бъдете мразени от всички заради моето име, а който претърпи до край, той ще бъде спасен. Амин. Понеже много евангелски пастири, като отидеш на църква, и като ти спасен ли си? Чакай бе, а ти спасен ли? И да, ви казвам спасен. Е тогава няма проблем, всичко му е решено. Няма проблем. А който стои до край, тогава ще бъде спасен. Да. Ти спасен ли? Чакай бе, още не е край. А кога видите мерзостта на запустението, за което е казал пророк Даниил, да стои дето не трябва, който чете, нека разбира. Тогава ония, които се намират в Юдея, да бягат планите. И който е на покрива, да не слиза в къщи, нито да влиза да вземе нещо от къщата си. И който е на нивата, да се не връща назад, да вземе дрехи. Но горко на непразните и на кърмачките е през ония дни. Затова молете се да не се случи бягането ви в зиме. Защото през ония дни, ще има такава скъп, каквато до сега не е имало от начало на създанието, що е създал Бог и няма да бъде. И ако Господ не съкратеше ония дни, не би се спасил никой човек, но заради избраните, които той избра, е съкратил дните. Тогава, ако някой ви каже, ето тук е Христос или ето там е, не вярвайте. Защото ще се появат лъжехристи и лъжепророци и ще покажат клитви и чудеса, за да прелестят, ако е възможно и избрани. А вие се пазете, ето казах ви отнапред всичко. Но в одния дни, след оная скръп, слънцето ще потъмне и месечината не ще даде светлината си. Звездите небесни ще изпадат и силите, които са на небесата, ще се разклатят. Тогава, запомнете тази дума, тогава, когато слънцето не грее вече, когато месечината не свети или само земищата, тогава, не сега, тогава ще видят Сина човечески да иде на облаци със сила и слава голяма. И тогава той ще изпрати ангелите си и ще забере избраните си от четирите вятъра, от края на земята до края на небето. Вземете подобие на смоковницата, когато клоните и станат меки и пуснат листа, знаете, че е близо лято. Та и вие, когато видите това да се сбъдва, Знайте, че е близо при вратата. Истина ви казвам, няма да премине този род, докле всичко това не се сбъдне. Небе и земя ще премине, ала думите ми няма да преминат. А за оня ден и час никой не знае, нито небесните ангели, нито син, а само отец. Внимавайте, бъдете будни и се молете, понеже не знаете кога ще стане. Ще настане време. То прилича, както кога някой човек, отивайки на чужбина и оставайки къщата си, даде на слугите си власт и всеки му своя работа. И заповяда
на вратаря да бъде буден. И тъй, бъдете будни, понеже не знаете кога ще дойде господарят на къща. При вечер ли, или сред нощ, или кога петли пропеят, или на съмбат. Та като дойде, ненадейно да ви не завари, че спите. А каквото вам говоря, говоря го на всички, бъдете будни. Амин. Така, ние ще разгледаме, тук има две неща. Едното е за падането на Йерусалим, съсипването на Израел, камък върху камък, началото. И другото е за идването на Господ Исус Христос. Или за грабването ще прати ангелите си и ще така, може да седмите. Тук ще видим нещо по-различно. В тази книга пише да видим какво казват историците за изпълнението на Исусовото пророчество за съсипването на Йерусалим. Евреите, които са признавали себе си подчинени само на единого Бога, винаги се отнасяли към римляните със страшно озлобление и са били винаги готови да се възползват от всяко изгоден случай, за да се разбунтуват против тях и да свалят от плещите си омразното им иго. Самите управители, прокураторите римски, засилвали със своята жестокост и сребролюбие това озлобление. Особено тежко било на евреите, когато управлявал Флор. Те молили римският император да уволни Флора. И когато молбата им не била задоволена, те се разбунтували и избили всички римски войници, които пазят редът в Йерусалим и взели властта в ръцете си. Скоро останали и другите градове и бунтът обхванал цяла Палестина. За усмиряването на бунтовниците, разбунтувалите се евреи, били пратени войски, които навлезли в Галилея под предводителството на Веспасиан. Така се започнала юдейската война, подробно описана от еврейски историк, еврейна Йосиф Лави, който имал намеса в нея, предводителствовал първите въстаници на брой около 100 хиляди. Ако някой може да си намери юдейската война, има я тая книга, имаше я по щат Славейко, вземете и четете. Но по-напред от това се изпълнило казаното на апостолите за тяхната учър. А преди всичко това ще турят ръце на вас, ще ви хванат и затворят, ще ви погнат, предавайки ви да бъдете запрени в синагогите и в тъмниците и ще ви изкарат на съдилища пред царе и управители заради моето име. От разказванията на апостол Лука, изложени в друга негова книга, Деяния на апостолите, а също и от съчиненията на езически историци, от онова време се вижда, че евреите са посрещнали заминалите да проповядват по всички земи на известния тогава свят апостоли, навред с особена омраза и озлобление. Те еднородците на апостоли ги клеветели, привличали ги в своите синагоги, за да ги съдят и наказват по своите закони. Предавали ги на местните власти, сами ги били и на езичници да ги бият, помагали. Поради предаването на апостолите от страна на евреите, погнали ги езичниците. Тях са гонили, биели, трепали с камъни, предавали ги на съдене от царете и управителите на областите, затваряли ги в тъмници, разпъвали ги на кръстове, убивали ги, а когато ги завеждали на разпятие, те, придържайки се с
Придържайки се от Христовата поръчка към тях, не умислювали своите отговори. Те знаели, че вместо тях ще говори Светия Дух. И с мъдрите си отговори смагвали съдиите и мъчителите си. На гонения били подложени не само апостолите, но и всички християни въобще. Особено жестоки станали гоненията, когато царувал звероподобния римски император Нерон. Тогава изгарани живи християните, за да осветяват царските градини и ги предавали на лъвовете, за да ги разкъсват. За развлечение и размиване на излежаващата се без работа тълпа от езичници. Обаче без да се гледа на свирепостта на тези гонения, апостолската проповед проникнала навред и в самия Рим. Имало много семейства, някои от членовете, на които са били станали тайни християни. А когато християнската вяра била обявена за вредителна, пакостна вяра, а християните подлежали на изтребление, то в такива смесени от религиозно отношение семейства кипнала страшна вражда. Правителството изисквало, щото всякой да обажда къде има и кои са християните, за да ги изловят и наказват. И тогава брат издавал брат си, баща, чедото си, чеда родителите си, омразата и предателството царували навред, а любовта била забравена, прокудена и средата на човеци. Даже самата дума християнин станала омразна на езичниците. Тъй се изпълнило пророчеството на Исус Христос, който казва: тогава мнозина ще се съблазнят един други, ще започнат да се издават и ще се намразят един друг. Брат брата си ще предаде на смърт, ще го убие, и баща децата си, и ще възстанат чета върху родителите си и ще ги умъртвят. И поради умножаването на беззаконията, умнозина любовта ще изтине и вие ще бъдете мразени от всички народи поради моето име. Закъдето вярвате, че аз съм ваш спасител. И всред всички тези тегла апостолите, а и с тях заедно и мнозина християни са били непоклатимо издържливи, спазвайки Христовият завет да търпят до край. Те отивали без боязан, намъчени и на смърт. Те казвали смело правото в очите на силните от този свят. Те разнесли Христовото учение навред по света. Почти всички те умрели мъченически, но за тях пък станали достойни синове. На небесния Отец, помнейки Исусовите думи: пазете се да не би някой да ви прелъсти, защото мнозина ще дойдат под мое име, като наричат себе си лъжливо Христовци. Апостолите не се бавили, нито давали на съблазните, нито вярвали на лъжепророците, нито на лъжехристовците, каквито се е появили немалко. Според думите на Йосиф Лами, цяла Палестина била препълнена тогава с измамници и магьотници, които водили народа в пустината, за да му показват чудеса, които те правили уж с Божията сила. От многото такива измамници са известни Досидей, самарянин, който наричал себе си Христос. Симон Влъхва, също самарянин, който наричал себе си Син Божий. Февда, Менандър, някой си египтянин и други.
Тогавашните евреи, като отпуснали Христа, очаквали толкова страстно да дойде час, по-скоро Месия, завоевателът, че отивали на драго сърце да срещнат някой самозванец, лъже Христ. България също има един и много българи залетели Христос. Сещате ли се кое? Дълго. Втори, когато имаше допитване, кой е най-великият българин, Левски първи и Дънов втори. В Русия сега има един преродил се Христос, Бисарион. И продължавам. Това, което е ставало преди напад на Йерусалим, това става и сега. И няма да стане както тия ни пророкуват, че няма проблеми. Щом почна гонението на християните, идва Христос, качвани на една планета и оттам ние наблюдаваме какво става. Ще гледаме какво става тук. Всичко това е предшествало съсипането на Йерусалим. Това трябвало да стане преди всичко, тъй и станало. Но вече къде? Към края на това време, тогава светия апостол Петър бил разпънат в Рим. Тук по-надолу авторът говори, че апостол Петър никога не е бил в Рим. Апостол Петър е разпънат в Вавилон. Но по това време Рим са го наричали Вавилон. И оттам е дошла грешката и сега се проповядва. И Кувадис има цяла книга, нали, на полски писател, как там в Рим, как Исус идва в Рим и посреща. Апостол Павел е разпънат в Вавилон. Апостол Петър. А апостол Павел е посечен в Рим. А апостол Петър е разпънат надолу с главата в Вавилон, апостол Павел като римски граждани е посечен в Рим. И апостол Павел пак там, заклан, започнал да се избъдва втората част от Исус Христовото предсказание. Еврейският народ се подигнал против римският. Юдейското наречено царство против римското за приказване навред за война и войната започнала. Веспасиан идъл с войските си от Антиохия и първият им напор трябвало да издържи Галилея. Там били събрани до 100 000 младежи евреи под ръководството на Йосиф Лави. Но събраната набързо и още недобре обучена във военното изкуство еврейска войска не могла да устои срещу опитните във боевете римски легиони, несъмнено и по-добре въоръжени. Всичките градове на Галилея и Самария и много от онези на Юдея били покорени един след друг и подложени на страшно опустошение. Войводата Йосиф Флавий бил заловен и заробен. Първа паднала Гадара. И всички мъже, жени и деца до един били избити. С изключение на един. Гадаринския разбойник, който Господ го изцели. Когато бил обсаждан Йосафат, паднали убити 40 000 евреи и 1200 души били заробени. В Аскалон били избити 10 000 души, в Яфа 27, всички жени и деца предадени като роби. В Самария на планината Гаризим били избити 11 000 и така нататък и всичките, няма да ги запомним. Така цяла Самария и цяла Юдея, Веспасиан
вървел и потегнал с войските си към Йерусалим. Но известието за това, че император Нерон е умрал, го принудили да спре за няколко време военните действия, а когато сам той бил провъзгласен за император, от войските побързал да се завърне в град Рим, като оставил на свое място сина си Тит. Тит се доближил до Йерусалим срещу самия празник на еврейската Пасха в 70-та година от Рождество Христово. Християните, съобразявайки се с поръчката, която беше им дал Христос, побегнали от Йерусалим преди още да се започне обсаждането му и се прибрали оттатък реката Йордан в безопасни пустинни места и в града Пела. Тук го няма, но аз съм запомнил от книгата. Християните, съобразявайки се с поръчката, да. Йосиф Флавий свидетелствува, че още преди започване на обсадата на Йерусалим имало знамения, които предобаждали бъдещето му съсипване. Цяла година над самият град стояла една звезда, прилична на меч. Преди започването на войната, в празникът на безпасните хлябове, една нощ около жертвеника и светилището станало толкова светло, колкото било видено денем. Още тогава медните врата на храма, които 20 души едва можели да затворят и които имали подпорки, дълбоко влизащи в праговете, една нощ се отворили от само себе си, от невидима ръка и сила. А в празникът на Петдесетница свещениците, като влезли в храма да служат от най-напред, чули шум и движение, а после и гласове да излезем от тук. В Йерусалим пък от самото начало на войната между партиите кипнали кавги и размирици, коя от тях да грабне властта в ръцете си. Градът гъмжал от разбойници, които от булото на ревнуване за еврейската свобода и независимост, зилоти скоро застанали начело на цялото население и се разпореждали безсрамно и смело с имота и живота на гражданите. Тук почнали да се стичат и бежанци от другите градове. Един от такивата бежанци, Йоан Хасхалски, бързо организирал една чета от силно предадени немо хора и повел срещу зилотите и мирните жители на Йерусалим и тъй започнала междуособната война в града. Начало на последните бил от първо свещеник Анан, противник на Славян. Противниците се славяли се като побойници по улиците на града и в дворовете на храма. Кръв се леяла навред и трупове на убити се търкалани навсякъде, тъй че на святото място се настанила мерзостта, гносотата на запустените. Враждуващите по това време партии проникнали, а повикали на помощ и домейците, и междуособието взело още по-големи размери. Грабежите, разбиванията на къщи и дюкани, всякакви насилие и убийства се извършвали посред ден.
и всички улици нападнали, главно богатите и ги убивали. В такова положение, напълно безначалие се намирал Йерусалим, когато войските на Тит заобиколи града с ровове, за да не може да се внася нищо за ядене в него. Един избягал казал на Тит, че само през онези врата, при които той бил поставен да варди, били изнесени 150 000 и 880 трупа, а според изброяването на други бежанци от града били изнесени и свърлени към 600 000 трупа. Започнал мор в Йерусалим и войниците си свърли труповете през стената. И тя е падала, те са падали в ровете и това е настанала страшна смърт от Йерусалим. Такава скръп, каквато не е била в Йерусалим. И няма да бъде. Така, тогава Тит дигнал ръце към небето и рекал: Боже, ти виждаш, че аз не съм виновен за това тегло и за това злополучие. Тит не е виновен. Всички забогатели казват, Хитлер не е виновен. Какво виновен? Той е Чингис, казвам, Чингис, казвам, Чингис, там. Казвам, не е виновен. Той е тук, 50 милиона души и не е виновен. Той не е виновен човек. Защото не са му се покорявали до Чингис, казвам. А тебе, ако се уморяваш, аз може да, да също може да чета доста така ясно и аз може. А, да, ето ти. Ако се уморяваш, да... Ето, аз се чудех някой да... Защо? Само на челата да си скажа. Може, на челата и после да си. За мен ми е интересно, интересно ми е. Да, и тогава ще поговорим, че точно така ще стане при идването на Исус. Християните ще ги върнат, вие може би четете, той премина, нали? Девид Окърсън. Само ако кажеш, че си християнин, ще започнат да те преследват, да те гонят, да те презират, да те подиграват, да те хулят и да те убиват. Това трябва да се изпълни и в последно време. Тук е само. Ето къде къде. Ще има присъствие на Гари Уилкерсън тук скоро. Най-вероятно беше. Какво ще има? Сина на Дейвид ще бъде в България. Ще идва в България. Да. Чакай да. Тита. От тук нека. Е, тук където казва, че не е виновен. Ти казва, господи, а да, да. Обаче тук автора казва, че ти си не е виновен, не го оправдава. Рекал, значи, ти рекал: Боже, ти виждаш, че аз не съм виновен за това тегло и злополучие. И това донекъде е истина, защото той беше предложил на Йерусалимците да се предадат и тъй да се избегнат политията и бедствията от боевете. Но те отблъснали предложението му и докарали на главите си това нещастие. Тит пращал ли самия... Сложи да не ти се живее тук, аз да. Можете ли? Тит пращал ли самият Йосиф Флавий до стените на Йерусалим да придумва обсадените да се предадат и той в дългата си реч към тях напомнил им цялата история на еврейския народ и им доказал, че евреите винаги са побеждавали, когато Бог се застъпвал в тяхна защита. Се е изтъпвал тук в тяхна защита. И че никога не са сполучвали, когато са се надявали само на своите сили, на своето оръжие и че сега, когато те са превърнали святият храм на вместилище на какви ли не мръсоти, могат ли да се надяват, защото Бог да им помогне и да ги защити от римляните?
И като са граднали оръжие против Божията воля, то не воюват ли те сега против самия Бог? Само до Бога. Но и тези му придумвания не сполучили целта си. Никой не го чул, нито послушал. Загиването на Ерусалим е щяло да бъде несравнено още по-страшно, ако Господ, според както предрече Исус Христос, не скъсеше онези дни заради избраните, които не са могли да се избавят чрез избягване. Държавни работи викали Тита да се върне в Рим и затова той решил да се превземе градът чрез втурване към него с атака. Отчаянието на обсадените достигнало своя връх, когато римските войски пробили градската стена, вмъкнали се в града и превзели Антониевата кула. Тогава всички юдеи, ратници, се прибрали в дворовете на храма и в притворите му, заключили вратата и решили да се бранят до последна капка кръв. Но обсадителите сполучили да се вмъкнат и в храма и го очервили с потоци кръв. Тит желал да се запази самият храм, но не могъл да удържи, ни да обознае своите войници, които са били вече озверени. Са били озверили на евреите. Те подпалили храма и започнали избиването на скрилите се в него. Около светилището имало цяла грамада трупове, а по стъпалата на жертвеника кръвта текла като поройна вода. Цялата повърхност на земята била на длъж и на шир покрита с трупове. Римляните ги газили като гонени бягащите евреи. Останалите живи евреи се добрали до вратата на храма. Избягали в града и там се укрепили, но и тук не могли да се удържат срещу римските войски. Когато войските се вмъкнали в града, те избивали всички, които им се изпречвали на пътя. Препречили улиците с трупове и потопили в кръв целия град. Храмът изгорял и целият град. Войниците се уморявали от избиване на евреи и пак не можали да ги свършат. По едно време дадена била заповед да се убиват само въоръжените и противящите се, а другите да се заробват. Поробени били до 97 000 души. А през времето на обсадата загинали цял милион. Съкровищата на храма и на града били разграбени, целият град с храма наедно бил съсипан до основите. Не останало камък на камък. Тъй се сбъднали думите на Исуса Христа за участта на дебеловратият еврейски народ. Еврейски народ, който избивал без да му мигва окото и без съжаление. Своите пророци, и който най-подир разпъна на кръст своя Месия. Тъй е придирана от тях кръвта на праведниците, невинно проляна от тях до кръвта на самого Христа, която те дръско привикваха да се излее на главата им. Малко на старовременно. Той е малко на старовременно. Да. Викайки на Пилата, нека неговата кръв тежи на нас и на децата ни. Трябва да видим напред. Нека проследим сега по-нататъчната участ на храма и на Йерусалим. Исус казал, че храмът ще бъде съсипан така, защото и камък на камък няма да остане, а Йерусалим ще бъде газан от езичниците, докато се не свършат времената на езичниците.
И наистина храмът е съсипан така, че и дире от него не е останало. Опитванията, правени и от Юлиана Отстъпник, да го поднови, са завършили с пълна несполука. Той привикал от всички земи на света евреите за тази си цел и те се заловили с особено прилежание, с особено прилежание и благоговение да разчистват мястото, където е бил по-рано храмът. Но колчем се залавяли те за работа и земята изкачали много огнени топки и не им позволявали да работят. Най-сетните разбрали, че е безполезно да се продължава работата и се разотишли, като изоставили завинаги всякакви опити да подновят един храм, който е съсипан по Божия воля и наредба. А Ерусалим бил покорен от езичниците и днес даже не се е освободил от властта на слугата. Само за тия огни и топки искам да кажа. Изслушай. На служащите на Мамона. Чувай си. Вместо Бога. Чувай си. Така. И чакай малко. Тия огни и топки показаха в един храм, мисля, че беше в Москва, влиза една огнена топка и се търкаля по пътя. Стига до алтара и се пръска. Е такива огнени топки. А пък аз сънувах огнена топка, че носи един свещеник и го оставиха на днешния стадион Георгий Спарухов. Земята се разпука и отдолу излезнаха огнени пламъци и топката влезна под земята. Нали? Какво? Ама в тая огнена топка имаше един свещеник и двама дяло. Така че тия огнени топки, наистина аз ги вярвам, че се появяват. Освен това е станало и катастрофално земетресение. Те са построили, нали, това, което помнал книгата на Йосиф Флави. Построили са основите на храм и катастрофално земетресение всичко се е изтрило. И тогава са се отказали повече да построят храм. А той трябва да бъде построен на същото си място, според пророчеството. На същото място, когато му дойде време. Сега обаче там се намира Омаровата джамия. И ако тръгнат да разтурят Омаровата джамия, да, това означава 1 милиард мюсюлмани да се надигнат срещу Израел. По време на тази война, 6-дневната война, един от командващия там, какви бяха тия гвардейци, той бил такъв снайперист. Една гвардейска част е превзела джамията и са служили на върха на джамията еврейското знаме. Обаче командващия там войските, не помня кой беше тогава, мисля, че Моше Даян, ако е бил първите тия месеци, казал, свалите оттам еврейското знаме, защото ще настроите един мирад мюсюлмани срещу нас. Но интересно е, че този свидетелство, нали, той е станал, мисля, че е стигнал генерал, той е командвал само една рота, т.е. снайперист, са се дебнали с един снайперист от Йордания. И казва, че е могъл да го убие, но не искал да го убие. Целил го е, обаче е стрелял до него. А оня Йорданица също е изповедал, че е можел да го убие, но е стрелял до него и не искал да го убие. И след като идва мира, тия двама снайперисти стават приятели. Стават приятели. И, нали, задават си един на друг въпроса. Кой ме караше мен да те пощада?
И онзи му каза, кой ме караше мен да те пощадя? Нали това, това свидетелство, аз го слушах по телевизията. Кой го караше? Ами Господ. Господ. И така, продължаваш ли, Панчо? Ами, да. Ама ако ви стана, вече много да спираме. Още малко. Добре, това е. То мисля, че има още малко. А Йерусалим бил покорен от езичниците и днес даже не се е освободил от властта на служещите на Мамона вместо на Бога. От няколко години насам съществува едно дружество на сионистите, членовете на което блануват да подновят еврейското царство в Палестина и Йерусалим, разсипаният храм, на чието място се разкърчи лавовата джамия. Но тези блянове ще изпълнят. Тези блянове ще изпълнят. Може и да се изпълнят. Има и пропаганда все пак, не е само история. Не е само история, има и пропаганда. А, има и пропаганда, не е само история. Да. Защото тук ето авторът пише, но тези блянове ще и да се изпълнят. Не е той, който ще каже. Ама виж на първата страница, коя година е издадена пак? Да, отдавна е. Това е много отдавна. Някъде в началото на миналия век. Пише 24-та година. 24-та година. Е, още тогава не е имало еврейско царство. Да. Не е имало еврейска държава. Еми това е за падането на... Изданието, дали е от тази година, не знам, печатница Данов 1924-та. И защо? Книгата как е? А книгата Евангелието на Царството Божие, изяснено от професор Гладков. Да. Преведено от руски от последното четвърто до сега допълнено издание. Професор, това е преведено от руски. Гладков, професор Гладков, да видим дали... А преводачът е някой Визирев. Да, ние знаем ли кой е преводач. Ето тук, да. Венеция. Но е от... Да, значи от руски е преведено. Авторът е по него време руски. Не, защото си иска да го иска. Така, професор. Разбрахме, че това, което Исус е казал, камък върху камък, няма да остане от този храм. От професор Гладков. На мен не е важно това, професор. Ни го знам, ни го познавам. Страница 610 и 11. Добре, Павиш. Разбрахме какво е станало. Поред Йосиф Плави, пак ви казвам, намерете си книгата Юдейската война и там ще разберете да видите какво става с Израел. Обаче, от тогава продължават да се явяват лъжехристи и антихристи, които претендират, че те са, нали, идващия Христос. В Багдад се появява такъв с претенции и тогава хората се обличат в бели дрехи, това е в мисля 16 век. Обличат с бели дрехи, чакат идването на Христос. Те са мюсюлмани, но те вярват, че Исус ще дойде да съди живи и мъртви. Обличат се бели дрехи, чакат цяла нощ, но Исус не идва. И тогава, така съм чел, че в Багдад започва ново летоброене, което се казва от прехвъркване. Нали, очаквали, че ще хвъркнат, нали, че ще ги грабне. По-късно се явява друг такъв
Месия, пак евреи, от еврейско потекло, който заявява Йом Кипур. Това на еврейски значи, че това е дена на възкресението, Йом Кипур. И целият еврейски народ от целия свят, от Египет, го възгласяват за Месия. И той отива при турския император, за да може двамата с него да завладеят целия свят и той да бъде месията. Обаче императорът му поставя едно условие, че ако не приеме Исляма и Мохамед, ще му отреже главата и той се отказва от твоето месианско. Представете си, ако на дъно са му казали, или ти режеме главата, или дали щеше да се представя за месия. Или на Висарион сега някой да му каже, Путин да му каже, или се отказва, или ти режеме главата, дали ще остане да твърди и да лъже хората, че е месия. След това се появява друг месия, който поред и информации е бил заселен некъде в Родопите. И в някаква кула, и там в тази кула императора му казал, ако ти си истинския месия, тук живей в тази кула, а враните ще ти носят храна като на пророк Илия. Ако можеш, и така се считат, че той месия умрал някъде в Родопите в тази кула. 1848 година, знаете там, че в Америка се появява един пророк, който казва, че Исус ще дойде на еди коя си дата. Текстилните фабрики работят, произвеждат много бели дрехи. Американците се обличат в бели дрехи и чакат идването на месията, обаче месията не идва тогава. Елена Вайт на адвентистите казва, че е избъркана датата, че тогава Исус Христос е влезнал в Светая Светих. И аз съм разговарял с адвентисти и те си го вярват. И казвам, добре бе, брате, къде е бил Исус до 1848 година? И той вика е бил в Светая, а не е бил в Светая Светих. Е, Бог Отец къде се намира? В Светая ли се намира или в Светая? Бог Отец се намира, вика, в Светая Светих, ама Исус е бил в Светая. Ама тук Библията пише, Исус се възнесе и седна от дясно на Бог Отец. Седна от дясно, каква Светая, какви? И се препират и не може да се разбереш. И в 1948 година, интересно, че все на 1948 година Мон се обяви за месия. А Яхова не имаше и Яхова? Мон. Мон. А Яхова не имаше и Яхова? Добре, добре. Умря ли? Умря. Умря и се оказа, че и той не е месия. И понеже последователно след 1948 година се явява и може би 2048 година ще дойде пак някой лъжлив месия. Но се надявам, че до тогава Исус ще дойде. Не мога да кажа, утре ще дойде. Вижте, тук Исус казва, не знае никой, нито Божий ангел, нито Сина, нито Исус, не знае. И ние отидахме при близнаците и те казват, че сега вече някой знае, защото Исус е отишъл и им е казал, като отишъл на небето, Бог Отец му казва. Покойна Тодор Ренчев, пастира на зърчето, на вратата и той говори от тавона там, че вече се знае. И аз му казвам, чакай бе, брат Тодор, какво казва там Исус? Ето в 13 глава от Марка, нито ангели, нито сина. Той вика, брат Петре, така е, това слово е верно. Обаче това е, докато Исус не се възнесе на небето.
Исус като се възнесъл на небето, Бог Отец му е казал кога ще бъде датата и сега той може да ни я каже. На нас, и ние може да знаем. И викам, и ти какво знаеш? Ще ми най-много вика след една-две години Исус ще дойде. Викам, няма да дойде. Аз пък ти казвам, че няма. Откъде си толкова сигурен? Ами сигурен съм, защото има неща, които трябва да се изпълнат. Ме трябва да дойде антихрист. Какъв Исус да дойде? Ама те очакват, че преди да дойде антихрист, ще дойде, ще има две възкресения. Едното възкресение, Исус идва и грабва църквата. И църквата отива в небето. Тяхната, да, тяхната. Официално, да, 50-та. А другите ще ги остави, защото те не искат да слушат, те не искат да вярват. А вие тук чухте, какво ще стане? Това, което е станало в Йерусалим и в цяла Юдея, ще стане в целия свят. Това зло ще дойде върху целия свят. Хората ще озлобят. Ще стане страшна война. И антихрист ще иска да наложи волята си на целия свят. И затова ние четем откровението. Всеки човек, който не иска да му сложи печат антихрист, ще бъде убиван и мъчен. И ще ги насилват да приемат. Няма да може да купуват и да продават. Колко е лесно сега. Махат парите, дават ти такава една книжка, отиваш на магазина, штрак-штрак. Нали? Купуваш и си продаваш, обаче, или продаваш, обаче, ако нямаш това печат, няма да имаш такава книжка да купуваш и да продаваш. Ще стане, щом Господ го каза думите ми, няма да премина. Небето и земята ще премина думите ми, няма да, това ще стане. И затова ние трябва да бъдем готови и да не се подлъгваме, че вече край, всичко е уредено, нали, всички ще отидем в небето, няма да има проблеми, отгоре ще гледаме какво ще става тук. И аз ги питам тия проповедници, защото чух днеска един проповедник, който съм го слушал много пъти в 50-та на църква и много чудесно проповядваше и той ги разтега миличкия брат младен. Нали, че ще има две възкресения. Не може да има две възкресения. То пише, че ще има първо възкресение, което ще възкръснат праведните, но второто възкресение в откровение възкръсва целият свят и настава страшния съд. И за съд, да. Това е, да. Това е страшния съд. А тук говорят за две идване на Исус. Първото идване, да, ще дойде да грабне църква. Второто идване, да воюва с антихриста. Нема никакъв антихрист. Когато дойде втори път, всичко ще бъде антихрист, всичко ще бъде пометено. Земята ще и ада ще върне обраните. Морето ще върне мъртвите. И всички ще застанем пред големия бял престол. Но... Питаме ще. Да. При възкресението, тези, които са записани в книгата на живота и няма да не прихождат на съд, ще бъдат възкресени. По същото всички време ли ще бъдат възкресени тези, които ще минават на съд? Не, не, по същото време. По същото време. По същото време тези, които са възкресени, които отиват на съд, казват. Да. Които отиват на съд, казват. Другите, които не са записани, отиват на съд. Да. Пише там. Който не е записан в книгата на живота, който не е записан, а който е записан в книгата на живота, той няма да бъде съден. Да. Който е записан в книгата на живота, че той е новороден, че той е кръстен. Сега тук, нали, наистина пише в 20 глава, ще има две възкресения. Те така ги тълкуват, че едното ще бъде грабването, другото възкресение. Докато второто възкресение ще бъде, когато ще възкръснат само светиите. Само светиите, които са били осветени. Блажен и свят он е, който участва в първото възкресение. Над тях втората смърт няма благ. И тогава тия светии ще установят 1000-годишното царство. И това 1000-годишно царство, Христос ще бъде цар, той ще дойде в Йерусалим. А преди това няма да има никакви други възкресения.
Той за, пришест, за две пришествия казва. А те казват за две пришествия. И все ще идва два пъти. Единият път да дойде да грабне църквата и втори път да дойде да закърне устата си, да убие Антихрист. А защо го казват две пришествия? Защото Исус ще дойде един път и с дъха на устата си ще убие Антихриста. И тогава, когато убие Антихриста, ще грабне църквата. Точно тогава. Тогава ще е граб. А не преди това. А те искат да го нагласят, че той ще дойде преди това, ще грабне църквата, а после ще дойде да воюва, нали, с ангелите си, да воюва срещу Антихриста. Нема да стане. Такива две пришествия. Има две възкресения, но две пришествия не може. Две пришествия ще има грабване. Апостол Павел казва, в миг на око живите ще бъдат променени. И това тленно ще стане нетленно. И мъртвите ще възкръснат. Ще възкръснат и вече ще бъдат облечени в безсмъртно. Или смъртното ще се превърне в безсмъртно. И тогава и да искат да умрат, няма да могат. Защото сега една сестра там казала на дъщеря си, ей, голема работа, като ида в ада, ще умра и край. Ама не е край. Нема край. А ни, Бог да го прости, моя на сестра ми зет. Е, вика, като ида в ада, ще си издържа, вика на казанието, ще изкарам на казанието и после ще ме пуснат. Нема пускан. Нема, това са лъжливи учения. То проблема е, че по време на ада ще си бъдат без телата, душите са в ада. Те са души, да. Така. Как? Обаче след възкресението тогава и с телата. След възкресението вече и телата се явяват. Душите влизат в безсмъртни тела. Нали? Тая забележка е точно на време. Нетленни тела. Да. Нетленни тела. Нетленни тела. Да. Но тия тела ще ги боли, ще чувстват мъка, ще чувстват радост, ще чувстват любов. Нали? А те сега нямат тела. Затова аз сънувах моя колега Иван Терзински. Нали, той почина и аз му казвам, Иван е здравей, не мога да здравея. Защо бе? Защото нямам тяло. Аз нямам тяло. Когато стане възкресението, Иван ще получи тяло. Така, друг въпрос. При това, сега, когато фактически при това възкресение, възкресване, да. Душите получават тела, нетленни тела. И същите тези души ще бъдат, оттам започва хилядолетното царство на Господ Исус. В такова естество ли ще бъдат хората по време на хилядолетното? Тогава умират в хилядолетното царство, умират обаче... Умират и живеят по хиляда години. Друго. За това е хиляда годишно. Плана на... Ще трае хиляда години, да. Плана на Бог е било човеци да живеят по хиляда години, затова Матусал е живял... Не, е бил да са безсмъртни. Да са безсмъртни, ама след това идва негово решение хиляда години. Да. Обаче след това, нали, Количе вика 70 години, някои казват, абе аз стигнах 70 години, това е края, не е края. След това, след потопа, Господ казва, ограничавам живота на хората на 120. И сега той еврей на Анжел, какъв беше? Вагенщайн е на 100 години. Е жив на 100 години. Дето, кой филм беше негов там нещо? Изпомням, имаше много такъв нашумял филм. Така че може да стигне и до 120. Звезди в косите, сълзи в очите. Това е най-вече. Така, но какво ще бъде и как ще бъде, да вярваме и за това, което Исус казва. Бъдете будни. Да не би да си загубите небесното царство. Да не би да си загубите. Внимавайте с това. Тук се обади
Помните ли, миналия вторник имаше едно момче от Бургас? Той се обади днеска и плаче по телефона. Много Петре, много съм зле. Напих се и почнах да говоря глупости, а възможно съм погубил Святия Дух, но се чувствам отвърлен от Бога. И затова, моля ви, оние, които сте новородени и кръстени със Святия Дух, внимавайте с алкохола. Алкохола е какъв? Враг. При смехулхол. И идва такъв дух в някои хора, които се напият и почват да се хилат и да се присмиват и да хулят. И аз съм свидетел на един брат Драко от Бачо Киро, който беше новороден кръстен и започва да намалява посещенията в църквата и започва да се събира с негови приятели, невярващи в банка, на почашка и се разболял рак на стомаха. И брат Цачев ми извика, брат Петре, да отидем, брат Здравко, да се молиме, ще дойдеш ли, болен ми от рак, а той знаеше вече, че бяха и целените си на души от рак. И аз му казвам, ще дойда. Обаче през нощта сънувах сън. Здравко няма да бъде изцелен, защото в пияно състояние похули Святия Дух. И аз отивам пред вратите на Бачо Киро, брат Цачев ме чака и аз му казвам, няма да стане. Здравко в пияно състояние похули Святия Дух. Ама моля ти се, брат Петър, аз съм ти дал на хората в банки да се съберат там. Събрали се, чакате, моля те да отидем. И аз сядам в колата му и като седнах, толкова лошо ми стана, че ми притъмнявам, че щех да умра. Умирам. И му викам, умирам, не мога да отиде. И дойде ми такава хитрост, нали? Казвам, Господи, ти си казал да изпитваме дарбите, дали са от Бога. Моля ти се, позволи ми да отида до банки и да видя дали това, което ми казваш, е вярно. И ме остави. И аз дойдох на себе си. Закараха ме там. Събрали се хората, излезна Здравко, седна на един стол и аз му казвам, Здравко, брат Здравко, обичаш ли да попиваш? Да. А да хулиш? Много. И аз им казвам, брат Стефане, не той не е Стефан, а Стефан е синът му. Стефан Цачев е синът му, Филип се казва. Филип, брат Филип е, чуваш ли какво казва Здравко? Ама моля ти се, дай да се помолиме, Бог е милостив. Внимавайте с това, Бог е милостив. Похулиш ли Святия Дух, свърши. Свърши с милостта. И аз отивам, полагам ръце и казвам, така ми се даде да кажа, нали? Не да се моля да му простия, просто казвам, Господи, сила дай. И като го гръбна, някаква сила, той отстола и го фърли в ъгълата. И всички там, слава на Бога, Господ го изцели. Той се проснаша на земята, аз се прибрах след два дни, Здравко почина. Здравко почина. Внимавайте, внимавайте, казах ви това, той е сън за тая жена, която казва, мен от нищо и от никого не ме е страх. Те под нищо и никого не те е страх, но се плаши от себе си, защото похулиш ли Святия Дух, край с теб. Край! Край с теб! А помниш ли Весела какво каза вънка? Кой? Весела, помниш ли какво каза вънка? Когато ѝ казах, предавам те в ръцете на Господ и Дух, предавам на който искаш да ме интересува. Еми, внимавай! А какво значи да похулиш Святия Дух? Какво значи да похулиш Святия Дух? Ами Святия Дух може да похулиш, когато откъде дойде в Евангелието. Исус Христос доведаха при Него един обладан младеж. И Той заповяда на духа да го напусне. Той го тръщна на земята и
момчето беше освободено. И тогава фарисеите казаха, той изцелява чрез началника на Белзевул, на бесовете с Белзевул. А в Белзевул са вярвали там филистимците. Белзевул, преведено на български, означава Бог на мухите. Бог на мухите. Бог на мухите. Командва мухите. Нали, понеже хвърчат и така и бесовете хвърчат. И когато ние се молиме за сестрата и лекарите казват, няма я болестта, няма я, изчезнала е, както сме свидетели. Той ще ви каже в Коста на Димитровград ли беше? Да, Димитровград. Една жена умира от рак на белия дроб. И ние попитаха няколко въпроса и зададох. Тя казала да, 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 правила съм и това съм, правил това съм. Помолихме се. Усетихме голема сила и големо помазание. Отива на контролен преглед, няма го рака. И сега, ако тия, които са ни посрещнали там и са казали, тия двамата изцериха Лили беше, нали? Лили. Лили я изцериха чрез дявола. Ето му хулата по тези части. Пример само. Например. Майор Николов на мен ми каза, ти си магиосник. Ти не може по друг начин, не може ти, ще ти даде литература. Ето ти тук, Лазарев, ти е един куп литература. От теб мен може да стане, вика, голем екстрасенс, като Кашпировски. Но викам, тогава няма да оздравя нито един. Нито един няма да оздравя. И аз се страхувам, нали не му желая злото на майор Николов, той сега може би е полковник. Те сега доколко разбрахте, но ГЕРБ ли там нещо в управата на ГЕРБ. А да, дай Боже, нали да се покае. И да се спаси. Но тогава през мене, нали, той, това не е хула против Святия Дух, това е подигравка, че няма Бог. Когато беше и царена Одрак, Цветанка, Харизанов, аз съм увах сън, че Господ ми казва, иди помажи една жена, която умира, за да я изцеля. Аз не знам къде е тая жена. И си върва по улиците на София и срещам две жени, които се смеят. Викам, защо се смеете? Къмчето и Валя, която е в Америка. Нейният мъж почина на скоро. Ами смееме се, защото Къмчето пита, бе, къде мога да го намеря тоя Петър Валя? Вика и го идва по тротоара срещу теб. Какво има? Братовчетката на моя мъж умира. Изписаха и казаха на мъжа, че й остават няколко дни. Тя не може да стане, лежи, не може да мърдва. Добре е да вървим. Отидахме там, ама аз не знам, разбирате. Иди я помажи, за да я изцеля. И затова не се колебая и не се притеснявам, че да имам вяра, да немам вяра. Ето както и да ме чуе нали Мирослав. Да не си прави тая, какво беше, биопсия, защото ще се калцира това. Той обаче отиде и сега има проблеми. И толкова проблеми и не знам, сега Томи се обади с нощи, а брат Мирослав е добре, вика. Да, но викам, дай Боже да е добре. Обаче, разведката веднага е докладвала. Като я помазах, помазаха и Кънчето вика цялата стая се изпълни с една виолетова светлина. И Цветанка, както лежеше, казва, трябва да стана. Майка вика, как ще станеш, не може. Ще стана. Викам, ставай, стана, трябва да отида до туалетата. И майка е така се опуи. Ма тя умираше. Викам, вече няма добре. След няколко дни ми се обажда майор Никол, ела в първо районно да си поговорим. Отивам първо районно и той от вратата ме посреща.
Ами на тебе, кой ти е дал право да ми росваш? Абе ти да не си младиха, бе. Абе кой ти даде право да ми росваш? Абе викам Бог. Няма Бог. Има, има. Ти немаш право да изцеляваш болни. Защото, даже да си завършил медицинско образование, ако не си назначен от Министерството на здравеопазването за лекар, нямаш право да изцеляваш никакъв болен. Викам, аз не съм изцелил болен от хрема. А Цветанка кой е цели? Бог. Нали ти казах, няма Бог, бе. Как да няма Бог? Кой е цели? Кой е цели? Къде отиде ръка? Разбирате ли? Сега не казвам, че той е, нали, похудил Святия Дух. Но ако беше казал майор Никол, Цветанка е изцелена от дявола, ето го хубавата на Святия Дух. Защото Святия Дух е изцелил. Святия Дух е изцелил. Но по-късно беше казал на младежите от Конгрешанската църква. Това Петър Велев е магиосник. Петър Велев е магиосник. Най-добрите ни кадри, които се опълчиха срещу него, си отидаха. Най-добрите ни кадри. Това са неговите. И Петър Велев е магиосник. Ако те са Божии хора, магията ще се върне върху тебе. Не, аз му казах и всичките ви най-добри, не и лоши хора ще отидат, ако не спрете да воювате срещу Христос. Вие не воювате срещу мен, вие воювате срещу Святия Дух. Вие воювате срещу... А когато беше изцелена на генерал Шипков жена му, тогава не се обади. Нали тогава мълчи. А когато генерал Шипков умря, тогава ми вика. И вика, как става така, че един е оздравя, а другия умря? Ами ще ти кажа как. Жена му повярва, а той не повярва. Жена му повярва, молихме се и тя оздравя, рак на белия дроб. Генерал Шипков командва ракетни войски по това време. И като влезна, там при жена си отиде в това, запали цигара, аз излизам и той казал на жена си имената, имената на тия агитатори. Влезнали са тук в блок на Централния комитет на партията. Добри Журов е от другата страна, срещу техната врата. И сега на Добри Журов внука му ми се обади, Добри се казва и той. Некои истории да ме пита там. Единия повярва и оздравя. Генерал Шипков се обадил на жена. Савке, какво направи, че оздравя ти ме? Ами, нали знаеш, молихме се на Бога и Бог ми цели. Помоли се на Бога и Бог и теб ще ти цели. И той отговори. Ами аз се молих, ама не вярвам да има Бог. Тогава кого си се молил, бе, генерали? И тогава ме вика пак. Другаря Румен Мишолов и казва, как така стана? Един е оздравя, а други умре. Ами викам аз, не съм Бог. Бог изцелява, Бог умъртвява. Така пише Библията. Бог изцелява, Бог умъртвява. Това е истина. Жалко, нали? Жалко, това е българин, когато един такъв загива, мен ми е жал за тия хора. Ама нищо не можеш да направиш. И затова никога не казвайте, от дявола е това изцеление. От дявола е, защото тогава може да похулите. И знаете ли кога ще стане това? Когато човека знае, че не е, че е от Бога, а умишлено говори, за да угоди на някого, че това е от дявола. И тогава ще стане хубаво. Когато не знае, Господ е милостив. Когато не знаеш, тогава е милостив. Но когато знае, ако Здравко от Банка не беше вярващ човек и беше похулил, нямаше да пострада. Обаче той беше новороден, кръстен, на Бачо Кироходи, редовно, кръстен заедно с жената. И знае истина. И отива там и за това, моля ви се, въздържайте се от алкохол.
Точно тогава човек се размеква и може да го подбуди да направи този грех. За съжаление, това ученце Христо се обади и той от Бургасо и не да се помолим за него. И сега изплака, викам, страх ме, много съм зле, много зле се чувствам, да не ми да похоли Святия Дух. Викам, Христо, не бой се, моли се, ще се молим и ние се молим сега за него. Господ да покаже милост, да, не само за Здравко. Така. Да се молиме за Костя, брат на сестра София, някой я познава, сестра София и майка е болна. Тя е рускина, но за Бога нема руснаци, нема българи. Да се молиме за нея. Преди малко се обади един брат Цветомир от Северна България, не каза точно откъде е. Да се молим, сигурно се притеснява да не кажем кое село и къде е. Да се молим, те са от известно време семейни. Бог да ги благослови с дете. Ние сме свидетели, че много наши брати и сестри след молитвите на сестра Сашка дъщеря и Антонио на Лили. Сина. А, Теодор, малко там, доста време си молихме, но Теодор е жив и здрав. Нали, ето ги тия деца, Господи ги благослови. Варо Катаджията от Хисаря. Варо Катаджията от Хисаря. Катаджията. Варо Катаджията от Хисаря. Това беше тия, за съжаление, тия линия. Да се молиме за майката на Кръстю. Кръстю, болно от рак. Молихме се, а па там случайно, то не е случайно, Господ завел това семейство да ни, как се казваше, жена му на вас. Забравя. Да чуе. И на другата вечер пак се събрахме, и говорихме, молихме се, не знам колко години, са ходили по лекари, по манастири, по не знам къде, не се получава. Молихме се и те дойдоха. Барио, между другото е полицай, дали от Хисаря, Катаджията. Обаче като повярва, вече ни глобявал тия нарушителите. А ги карал да си поискат прошка, един от друг. Дали, това е християнство. Абе, не се карайте, бе, поискайте си, и двамата сте виновни. Поискайте, не е това виновно, поискайте си прошка, прости му. И Валю, и деси, дойдоха на Буден на Ливада, дигнаха го, Христо ли, май Христо съм. Ето го, това толкова години го чакаме. Слава на Бога, ето го. Христо, Бог да ги благослови. Не знам дали още, ама това началника на Катта му казала, бе ти. Ваше Христо да не биде... Не носиш, вика, такива... Какво се чудиш, не... кажи. И това е Христо. Актове, да, ти не правиш актове, къп Катаджия себе. Какво правиш? Вика, аз ги помирявам. Помирявам ги. И беше си там служител на Катта, но може и да се променил. Но да се молим и за Кръстю, защото има проблеми там. Бог изцели майка му и като се озлобят хората и почват и забравят, че Бог е върнал от мъртва живот. И аз се страхувам за нея. Така ще се молим и сега, но първо ще се молим и за... Тя до туалет. А? До туалет, ще дойде. До туалет, добре. Нали, бързате ли? Това е много за вас. Мерси. Колко време минало, както се молите? Това е втора година. Втора година. Две години ще става. Да кажем ли от твоя глава? Да. От рак на панкреас.
лекарите, знаете какво казват лекарите? Нямайте ли. Ела да се помолим. Панчо, направи ме стол. Седни си на твоя стол. Седни си на твоя стол. Седни. Сядай, не бой се. Сега, кажи нещо, да не си се обезверила. Нещо да си... Има ли го, нема ли го? Дали има такива хора? Вярвам, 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 но като дойдат изпитанията, вика, има ли го, нема ли го? Има го. А за Бог ли е? За Бог. Исус жив ли е в сърцето ти? Ами мисля, че е жив. Ами ако... Да, може... Мирният договор? Да, имам го. Имаш? Ама от време на време трябва да го прочиташ. Да. Защото ние забравяме. Да, така е. Ние забравяме. И така, ами, когато ме оперираха, да. Когато ме оперираха, след операцията ми казаха, че трябва да правя химиотерапия, да. Защото са ми намерили в лимфни възли, нали, канцерогенни, да, да, клетки. Но аз отказах химиотерапията, да. И, и за сега, декември месец, ще стане вече 2 години. Но започвам да се чувствам така нещо недобре. Олимпите? Имаш ли проблем? Ами... Храносмилане? Казват, да, храносмилането. А нещо, некоя храна, което едеш нещо? Ами то това си от панкраса, защото понякога всичко ям, нищо ми няма, понякога са тези кризи. Да. И ми казаха, че... Да. Панкреаса произвежда едни отрови, които минават през жлъчката и тези отрови се изливат в домашно чревния тракт и храната се смила. Ако панкреаса не работи, ти няма да можеш да едеш. Ами, да. Сега, понеже баща ми беше болен от рак на панкреаса. Да. И той не можеше абсолютно нищо да яде. Ама нищо. Каквото и да гапнеше, край. И когато почина, защото те го отровиха, Господ ми каза, кажи на баща ти да не се дава никакво лекарство за това, защото това ще коства живота. А когато той оздравя, той обичаше много, и аз обичам, нали, попара сирене с масло, с червен пипер, така, да си го запържа попарата и една е такава паница изедене с попара. И като казвам това на лекаря, той казва, не е възможно. Е, не е възможно, ама аз виждам с очите си, баща ми яде. Баща ми яде. И тогава на лекарка, нали, лекарите там си събраха да консултират как, какво е станало. Понеже са му дали аналгин хинин. И една от лекарите каза, поради дългото гладуване, баща ми почти 2-3 месеца нищо не беше ял. Топи се, нищо не е. Ципата на панкреаса се изтънила много. И затова тая лекарка беше вярваща. Затова Бог ти е казал да не му се дава никакво лекарство. Защото много българи са умрели в България от аналгин хинин. И хинина беше забранен по едно време. Хинина беше забранен без да знае. И народа лапа е, абе един, настигнал е малко един аналгин хинин, нали и готов. И то аналгин хинин, запомни го и ти. Аналгин хинин не слагай в устата. Аз май пих. А, май пи. Ето откъде е. Ето виждаш и от как се завъртат нещата. Кога? Ами бяха се минали може би една година от операциите и COVID се разболях. Да. И може би тогава пих 1-2. И леко по леко се влуших така, защото аз явно не храносмилам, нищо не се обработва.
Това, и се асимилирал. Това, което Бог е започнал, го прави до край. Да. А мисълта ми беше, че сега ми казаха... Ама ти бавай с тия лекарства. Да. Ето това ти казвам, за да знаеш. Аз съм чул да, от лекарите. Нещо и лекарите в нас. 12-та поликлиника отказаха... Ама да той много ли е пил? Доста така, че те или малко е пил? Не, не, не много. Малко, не. Да. Еми малко, ама не знам колко е пил, но ето... Лекарите да, отказаха да, сега да посвързвам точно. Мартиняк, че е обрал от рак на панкреаса, писаха от... Е, сега ми казват, че имам наново възпаление лимфни възли. На лимфните възли? Да, на лимфни възли, там където дреза на главата на панкреаса, виждат, че имам няколко възпалени лимфни възли и ми казаха химиотерапия, аз отказах. Мария ли беше? Да. Аз им отказах тук в София, ми казаха. Ще се молим, няма, да се бойте, да... но отвегли силни лекарства. Да, ами тогава... По-добре, по-добре, ако имаш някакъв проблем, пи един чай от лайка или нещо, използвай да. Дали, ла, такива билки. Да, защото тия химикали, тия химикали ни трогат. Сега това е кой говореше за... Наскоро един професор, дето си взема коронавируса. Вика, много хора отидат в аптеката, взимат си вихна лекарства, защото си не ти дадат след какво прави. И за това трябва да се ограничи, нали, да не се дава лекарства без рецепта. Защото народа си мисли, че всичко знае. А много работи не знаем. Отиваме и готваме и после овъде какво стана. Добре, ще се молим. Не се така май е станало. А? А не се помолим. Така май е станало. С аналгийки. Да, съм. Да. И аз от тогава се влуших. Така постепенно до сега. Аз сънувах сън. Баща ти е изцерен. Но аз съм благодетеля на баща ти. А кой е благодетеля? Бог. Аз съм благодетеля на баща. Предупреди ги. Да не позволява никакъв лекар, никой да му дава никакво лекарство. Защото това може да му просто проживе. И направи как го с аналгийки. Да, никакво лекарство. Да, добре. Сега вече ще го запомня. Може би съм го чула. Ама по принцип да пони силни лекарства не дейте ми. Да. А това, че си се отказал от химиотерапията, моята племенничка Румяна преди 38 години се разболя от рак на дясната гърда. Професор Киро има биопсия и казва, карцином. Да. Това образование не може да се махне по никакъв начин, освен чрез операция, химиотерапия и облъчване. И Румяна казва, може ли да се откаже от това лечение? И той казва, не може. Защо? Защото баща ти, ако умреште ни взе под съд и ще кажа, вие защо не лекувате дъщеря? И тогава тя казала, добре, а може ли да се подпиша под една декларация, че се отказвам от операцията, отказвам се от химиотерапията и се отказвам от лъчетерапията? Може! Прави една декларация, подписва се и ми оставя. И се явява на един конкурс тогава и я приеха от не знам колко много народ бяха приеха на толкова. Става ми да се помоли за мен и за това. Да, добре. Аз отидах от теб и зададох няколко въпроса. Аз съм и Войчо. Но викам, Руби, не бъде да се стесняваш от мене, все едно ти стоиш пред Бог. Това направила ли си? Да. Това прави? Да. А това? Да. И това? Да. Сега ние се помолим, Господ да ти постигне. Помолихме се и Господ ти простига. И като се молихме, тя казва, Войчо, стана! Какво стана? И царението, усети! Обаче и царението, гусата си стои. Отиваме на Бачо Кирова, в
50-та на църква с сестра ми, с една нейна дрешка. Молих църква да се моли върху тази дрешка. Иван Зарев е помазан. Пастир Иван Зарев, дето сега, нали го плюва, той е предател и такъв. Помаза я, занесеха, сестра ми занесе дрешката, облече дрешката и сутринта се обажда на листяци в друга стара, сестра ми до нея и викала: «Майко!» Сестра ми казала, къснаха ми се краката, викам: «Какво ли става?» Рогана сигурно какво е станало. Тича при нея: «Руми, какво бе?» Бусата я няма. Изчезнала е. Замина за Южна Африка. 36 години преживя, работи там, дойде си и аз сънувах сън. Затова ви казвам, внимавайте. Сънувам сън, че някой подава храна. И чувам: «Отрова!» И казах: «Руми, от никого няма да взимаш никаква храна. Добре, Войчо. Добре, Войчо, дойде си тука, разболе се отново, отново се молихме, тя пак се възстанови на четвъртия етаж, не можеше да престъпи две стъпала. На четвъртия етаж се изкача, качи се горе, беше много по-добре, обаче дойдоха едни приятели, не знам какви са тия приятели, но номера на колата им е 666. И аз ти казвам на сестра ми: «Какви са тия приятели, тия са антихристи?» «Е, ти това случайно ми се е паднал този номер». Не е случайно. Те плащат за такива номер. Те плащат за такъв номер. Те плащат за такъв. И успяха, тая погубиха и успяха да я накарат сестра ми да я кремира, за да няма никаква следа. Ама Библията казва: какво предразсъдство! Какво предразсъдство! Те си въобразяват, че никой нищо не знае. Че никой нищо не знае. И така преживя 36 години след това изцеление. Без операция, без лъчетерапия, без химиотерапия. Това е истината. Говоря го в Божия храм. Амин. И жалко, че тия приятели, Господ да им е на помощ. Не знам дали може и мъжа и да е бил заплатен с тек. И той си отиде горкия, той ми каза: «Пет минути преди смъртта аз се покая». Пет минути, ама дано да се е покая. Дано пет минути преди да си отишъл да извикал: «Мило Господ!» Добре. Да се молиме отново Господ да излее силата си, благодата си, да бъде изцелена сестра Мария. Амин. А за напред да внимава с лекарствата. Отбягвайте силни лекарства. Моля ми се, четете по интернет, сега и децата станаха доктори, всички знаят какво и даже ми дават съвет: пи това пиво, нова и ще ни оздравееш. Доверявайте се само на хора, които им имате пълно доверие. Седи тук, ние ще се молим сега. Нека наведете глави да се молим и изправете сестра Мария, може да това да сме изправали. Знаеш ли какво виждам? Един генерал и до него една жена като принцеса с корона на главата. Това виждам. Е, тя? Кой е отношението към света Добровец? Да. Нали? Вярващи, добре, че подсети. Понеже подсърки се пропорадна, че света Богородица е родила 10 деца. 5 момичета и 5 момчета. Вярваш ли го това? Не. Сигурно ли си? Ама това е въпрос, дали се е пропаднало вашата църква, защото... Не е мислял за това. Не е мислял по този въпрос. Но сега, да знаеш, защото ще дойдат такива лъже пророци, лъже учители и казват: пише тук, това не е ли на дърводелеца син? Да. На дърводелеца ли си? Да. Не, разбира. Не, той е Божи син, но той е Божи. Нали, така се казва. А братята му не са ли Яков, Йосеф, Симеон и Юда? Ами не са. Не са му братя. Ами той сам казва. Исус, син ли е на Давид?
Еми, сине, ама Давид ли, жена му на Давид ли роди Исус или Дева Мария? А той сън, той потомък. Той потомък на Давид. По същия начин тия братя на Исус са потомци на Дева Мария. Оплът, ама не са го, тя не ги е родила. Нали, трябва да, ако дойде такива учители, трябва да отсичаш и да казваш. Дева Мария си е Дева, край. Тя е девица, тя е жена на Бог. Не може да ражда други деца. Да не би, нали? Трябва да го знаеш това, а и друго, и други ереси дойдоха върху нас да се пазите. Дойдоха освен за децата някои. За иконите. За иконите са. А, и за иконите не са идоли. Абсолютно бъди сигурна, че не са идоли. Аз имам... Да, бях резервирана към иконите, но сега вече не съм. Казвам ти, стоя в Божия храм. Намирам се в... Не мога да кажа, защото някой се приклеи, присмеи, това е... Точно това е хулапати свят. Да. Сега, че това пет на мене фиги расте. Намирам се на небето. Има три трома. Нема злато, както ги слушам по телевизор. Това е духовно. Даме светлина. Нали? Средата, един, който прилича на Исус, но всичко е бяло, блестяща светлина като слънце. До него стои Исус в одежди на православен свещеник. Исус с кестена коса. Изправя се, обръща се, а от другата страна стои още един в също така в свещеничество деви. И той казва, посочи ми и каза, той има много хубави картини и аз се намирам пред една дъга, а тая дъга е пред тронната зала, така да се каже, а под трона на Бога, нали, на Святата Троица е така нареченото кристално или стъклено море. И той ме посочва и казва, той има много хубави картини. И аз казвам, Господи, какви картини имам? И в този момент се чува трясъци, викове отдолу, под това стъклено море. А под стъкленото море аз видях, че там падат душите, които не са се покаяли. Падат долу и пищат. И тогава третия, който стои на другия престол, каза, когато се усъмните в нещо, което Исус е казал, връзката между вас и нас се прекъсва по този начин. Когато се усъмните, какви картини имам? Ами имам! Имам картината на Исус Христос в Гециманската градина, нали, седнал на един камък и се моли. Имам такива картини. Освен това имам цял албум. Аз съм ходил по чужбина и където съм си намирал такива. Съм си купувал. Освен това, много хора са ми подарили. Един ми подари Петър и Павел, друг Свети Мина ми подари. Поли ми подари Свети Иван. Всеки ми подарява, нали, и такива икони. Исус казва, че аз имам много хубави картини, а пастирите казват, това са идоли. А пастирите казват, че това са идоли. И ние сега седиме тук и ми се обажда, ама брат Петър, ти там те виждаме, за тебе има някакви картини и някакви... И има, да, ето, това е... Това са портретите на българските свети. Всички български свети. На български свети, които са дали живота си за Исус. За това. Да си наясно. Нема да си съгласяваш, че това са идоли. Ако за вас са идоли, за мен не са. За мен не са. Добре. Ереста за символите, че хляба и виното са символи. А, взимате ли? Господ. Да. Ама там казват ли, че са символи. В 50-та църква или в Божия църква? В 50-та. Десятна църква. Ама Божия църква казва, че не са символи. Ама не знам, Динчо, при
Сигурно? Някой път казват някой. А, един път са сигурни, един път ще не са сигурни. Не са сигурни, защото Исус каза, това е моята кръв. И когато взимаш Господна трапеза, пастиря и да си говори каквото си искаш и казвам, Господи, аз имам твоята кръв. Аз имам твоето тяло. И когато ние го правим, и когато аз го казвам, и когато кажа, Господи, аз имам твоето тяло, е така минава сила пред мен. И когато кажа, имам твоята кръв и тая кръв да отиде в сърцето ми и да очисти сърцето ми, пак минава същата сила и направи сърцето ми живище. И когато изговорих клевети и хули против мене, аз този човек съм се молил, той се обаждал нощно време, се моля за него, а сега застана там и плюе срещу мен. Господи, защо, ако от, е тук, проговорих в сърцето ми, не тук, е тук, и го чух, така, ако мене хуниха и вашите гори, ако мене оплюха и вашите оплюват, ако мене убиха и вашите ви убият. Така че аз имам, не знам дали знаеш, но аз имам две смъртни присъди. Да. Две смъртни присъди са издадени срещу мен. Може да дойде и трета, но да, това не ме вълнува, защото той, който беше на средния трон, стана от трона, отиде зад дъгата, аз съм, дъгата е пред мене, и виждам една ръка, там му пише, понеже си приел приятелството на моя единороден и възлюбен син, който е твоя Господ и Спасител, Исус Христос, обикнах те и ще ти помагам. Приели го Исус за свой приятел. Бог ще ти помага. Ама от сърце, приемаш го от сърце. Най-добрият приятел. Да се молим. А чашка, от чаша ли пиете или от чашки? Чашки. От чашки. Взимаш си чашката и казваш, Господи, това е твоята кръв. Аз не се занимавам, Господи, със символи. Това е твоята кръв. Да. Това е твоето тяло. И нищо, ще дойдете един път и при нас. И ще дойдете. Въпросът е, че трябва да се пие от една чаша. Да вярваш, че се пие от една чаша, а не от чашките. Добре. Да. Така е. А къде сте вие цяло? Къде живеете? Ами сега сме в Дивотино и в Пернишката църква ходим. Добре, на 50. Да. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти за сестра Мария. Благодарим ти за това чудо, което ти извърши преди 2 години. Но ето в незнанието си тя е вземала и е пила аналогин хинин, който е отрова. Ние те молим, Господи, тази отрова да я махнеш, защото ти си казал, че повярвалите ще изпият нещо отровно и то няма да им навреди. И затова, Господи, ние те молим, вените, артериите, лимфите да бъдат очистени. И ти, княже на болестите, в името на Отца и Сина и Светия Дух, да се махнеш от живота на сестра Мария. Ти си изпъден един път завинаги. Никога не се връщай. Не увреждай. И други души. Защото за нея е платена много скъпа цена, кръвта на нашия Господ Исус Христос. Тя е купена с кръвта на Исус. Тя е откупена и ти нямаш право сега над нея. И затова ти заповядвам да се махаш от лимфните възли, да се махаш от стомаха, да се махаш от тялото, да се махаш далеч от панкреаса. Този панкреас е изцелен от живия Бог. Налага се да те питам, вярваш ли, че Исус Христос е роден от девицата Мария? Това вярвам. Вярваш ли, че е бил разпънат на кръста за твоите и за моите грехове? Да. Вярваш ли, че е възкръснал от мъртвите? Да.
Вярваш ли, че ще дойде втори път да съди живи и мъртви? Да. И аз те помазвам в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За прошка на всичките ти грехове, неправди и беззакония, за изцеление съвършено на тялото ти и за придобиване на вечен живот в Царството Небесно. Амин. Казвай сега, ако има видение. Има, да. Значи първо той, което ти го казах, виждам един генерал и до него една жена в разкошна кралска одежда. В кралска одежда с корона на корона. Това, че това е Дева Мария, царицата, макар че се подиграват, нали, евангелистите и казват царицата небесна, но като отидат там ще видят, че тя е царица. Коя жена е по-достойна от Дева Мария да бъде при цар? След това виждам един кордон, войниците са подредили за защита. Не бой се, имат защита. Тия войници са ангели, те са около теб, не се плаши. После виждам едно цвете, кокиче. Кокиче, какво може да е символ? Нещо ново, начало, прошта да. Пълки. Амин. След това виждам един работещ фонтан. Какъв? Фонтан, работещ фонтан. Фонтан. Еми, той е фонтан, и който приеме водата, която аз ще му дам, ще стане извод. Фонтан на жива вода. Амин. Знаеш ли какво ще бъде това? Какво означава? Амин. Еми, трябва да свидетелстваш. Трябва да стане свидетелка. Амин. На лекари, на заболекари, това е заболекар, на заболекари, на лекари, нали, на медицински персонал, защото те считат, че тази болест е нелечима. И сега някакъв специалист получава Нобелова награда, бил открил лекарство против рака. Нищо не е открил. Рака е демон, който е изгонен от теб, който го няма вече при теб. Но ти с това аналгин си навредила на себе си. Не се плаши, няма го при теб. Няма го. Защото той ще идва и ще те плаши. Заболеме кръка, оле, тук да не е на кръка или нещо. Пъди го. Няма го. И последното видение виждам една жена да плува в водоем. Жена плува в водоем. Не в лодка или някъде, но самата тя си плува в водоем. А водно кръщение имаш, нали? Да. А? И водно, и духовно. Добре. Когато се молеше и казваше махни се на дух, да. Една горска алея и канавка. Ама акцента беше в канавката в алеята, където се изтичат. Да. Мътните потоци. Да. Потоци в канавката. И вървиш в правия път, в правата алея, ходете си на църква, Бог да ги благослови там. Дивотино имам един такъв спомен, когато се денка се. Абе, те живи ли са, здрави ли са ти? Да. Крум и Павел. Те са от Ямбол, Крум и Павел, да. И там имаше на сватбата един много стар човек, на около 100 години. И аз му казвам, брате, ти сигурно си бил овчар. А той ви, какъв овчар бе, брате? 35 години под земята, вика във въглищата там, копа миньор. Да. И това, нали ми казва, братко, дълголетието не зависи от очерлъка. От него зависи, подигна нагоре, от него зависи дълголетието. И други спомени имам там от Дивотино, ходихме да се молиме за раз на някои хора. Значи живи и здрави са, мата и денка да, и,
И те имат деца, сигурно. Внуци може да имат. Да, да, внуци имат вече. Сигурно имат, сигурно. Но Денка не е много добре. Те, слава Богу, те едно време бехме младежи тук в Бачкиро заедно. Бог да ги благослови. Така старяваме. Направих и те 70 години. Добре. Ами добре, Бог да ви пази. Обаждайте се по телефона, ако трябва нещо, ако има, да се молим и да се спасявам. Едни за други. Добре, ако можете да останете. О, ние сега ще имаме обща молитва, нали ще се молим всички заедно. Ето ги тук, един списък, няма да ги четем всичките. Сега може би Бойко. Бойко, ти ли даде тази ръч? Да. Не. Да, да. Ви сега. А тя каза, да, да. Може да давате тия бележки, обаче тия хора, които ги предлагат, трябва да се покаят, трябва да вярват, трябва да изповядат греховете си. Ние се молим за те, но ако тия хора не са се покаят, ако не вярват, може Бог да подейства на мен. Бог знае, ако тия всички тия имена ние ги носим тук, Господ да ги помилва. Нека се молим. Господи, слава да бъде името ти, благодаря ти на сестра Мария, за Мирослав. Съпругата му има проблем с очите, премрежва да и се очите, не може да вижда добре. Благодаря ти, Христина. Молим те, Господи, да ни приемеш, да ни помилваш, да ни простиш греховете, да ни изчистиш от всяка неправда. Амин. Да ни изцелиш от всяка болест. Амин. Сега те молим, Душе Святи, и вярваме, че ти си тук на това събрание. Молим те да минеш от темето на главите ни, до петките ни, до пръстите на краката и ръцете ни, и да изцелиш всяка болест. Амин. Господи, напоследък има много нервно заболели хора, нервно психично заболели. Има домове, които се карат, които се бият. Има домове, които са се озлобили, не искат да си говорят. Мъжа не иска да говори на жената, майката не иска да говори на дъщерята, а сина не иска да разговаря с баща си. Господи, ние виждаме, че това е последно време. И за те молиме, Господи, за домовете на нашите брати и сестри християни. Амин. От всички вероисповедания християнски. Мир да настане по домовете на християни. Мир като река да тече, като фонтан да тече в домовете на християни. Слава да бъде името ти, алилуя. Този демон на размирие, който се промъква по домовете на християните, този дух на Изавел, който се опитва да командват мъжете и този дух на Ахав, който ще докара, ако се покорява на лъжите и на опитите да командират мъжете си, ще докара ашерите и ваалите в домовете на християните и затова те молим, пресечи действието му в църквите. Пресечи действието в църквите на духа на Изавел. Алилуя! Молим се, Господи, да дадеш власт и сила на църквата. Да смъмре лъже пророците. Да смъмре лъже учителите. Амин. Молим те, Господи, да опази страната ни от война, да опази страната ни от природни бедствия, да опази България от катастрофални земетресения, да опази България от катастрофални наводнения, да няма повече такива, като в Карлово и Саланко. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Молим те, вразуми управниците, да решат да направят правителство. Обмръзнаха ни избори след избори, пръскат парите на държавата, надпреварват се, ето получава се като в Йерусалим. Всеки иска да командва, всеки лъже маже и пръскат парите на държавата, вразуми ги да се разберат и да направят правителство. И това правителство да бъде от хора, благословени от теб. Не допускай демонизирани, обладани, человеци,
Да, попадат в правителството на България. Амин. Моля те, прекрати войната в Украина и избивайте два братски народа. Моля те, Господи, това не ти угодно. Ето ти казваш със словото си, царете мислят за войни. Вие не дейте така. Който иска да бъде първ, да бъде слуга на другия. Моля те, Господи, вразуми ги да не се избиват братски народи. Докарай ги до покаяние и до мир. Мир в Украина, мир в България, мир в София. Амин. Мир в Израел, мир в Йерусалим. Сега те молим, души святи, били от сърце на сърце. Алилуя, послужи всеки един от присъстващите. Изширявай, премахвай главоболия. Изширявай зрение, изширявай слух. Изширявай, Господи, бели дробове. Изширявай трахеи. Изширявай храмопроводи. Изширявай панкреаси. Изширявай стомаси. Изширявай бъбреци. Изширявай храмопроводи. Изширявай простати. Изширявай генетали. Изширявай кости. Изширявай стави. Изширявай сухожилия. Изширявай мускули. Амин. Изширявай диабет. Молим ти, Господи, за сестра Мария. Молим ти за брат Сашо от Горна Оряховица и за други брати и сестри, които имат проблем с диабета. Изцели ги, Господи. Нормализирай кръвната захар. На всички, които присъстват. Слава да бъде името ти. Алилуя. Алилуя, слава тебе. Молим ти за Криси и за Розана. Изцели Криси. От твоя демон, който е разиграва дух на шизофрения, напусти Криси, напусти Кристина. И ти там, където пак се определил място, дух на лудост, напусти тялото й. От тими там, където пак се определил място, молим ти, Господи, за Любомила. Изцели я и при нея има сигурно подобно заболяване. Изцели я, Господи, освободи Любомила. И ако има и други такива, между нас, в църквите, моля те да ги развърш и да ги освободиш от тук на шизофрени и да настане мир и радост в душите им. Защото ако си не освободи някой, той ще бъде наистина свободен. Слава да бъде името ти. Благодариме ти, славиме те, величаваме те, Господи на силите. Благослови домовете ни, благослови роднините ни, благослови уния, които са в утеснения, притеснения, уния, които пътуват по въздуха, които пътуват по море. Молим се всички уния, в този момент, които пътуват по шосета на България. Господи, опази ги от пътно транспортни происшествия, аварии и катастрофи. Слава да бъде името ти, алилуя. Благослови нашите управници, Господи. Молим се президента, генерали, полковници. Докосни се до тях, Господи, аз съм свидетел ето тук за това. Може би е било и в този блок, когато един генерал от авиацията го попитах, вярваш ли Бога, вярвам. Когато за първ път излетях, се помоли, помоги ми да излета, да лета и да касна жив и здрав на земята. Сега съм генерал. Седнали в самолета, същата молитва в сърцето ми. Да излете, да лете и да хасна жив и здрав на земята. Ето, ние не знаем какво е в сърцата на хората, но те молиме, Боже. Молиме те да благословиш България с вярващи управници. Амин. С вярващи ръководители. Амин. Защото те ще бъдат канали за благословение. Амин. Никакви други благословения не могат да дойдат, ако те са сатанисти, ако са антихристи, ако са лъжехристи. Моля те, Господи, за такива ръководители. Амин. На държавата и на църквата, Господи. Амин. Слава да бъде името ти. Алилуя, слава тебе. Алилуя, слава тебе. Благодарим ти, Господи.
фирма. Сега желаем да ти се помолим общи святи и правени и с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме, и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежи в изкушение, но избави нас от злото, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Светаго, Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята Вселенска и Апостолска църква, изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи, които символизират телата на болни хора и те моля да ги осветиш с Твоето невидимо присъствие и Души Святи. Освети хората, които ще приемат тези осветени дрехи. И когато бъдат положени върху телата им, заповядвам ви всички болести, зли и нечисти духове. Напуснете телата им, амин. Напуснете сърцата им, амин. Напуснете душите им, амин. Напуснете духовете им, амин. Напуснете домовете им, амин. В името на Исус, амин. Забрахме да се помолим за ми. Айде, извинявайте да се помолим за митките, обадили се се на това. Господи, молим ти за всички наши брати и сестри, студенти и ученици, на които им предстоят изпити. Дай мир, когато застават на изпит. Помагай им, Господи, да вземат изпитите си и да се радват. Аз вярвам, че те се стараят да четат, стараят се да се обучават и те молим да им помагаш. В изпитите да бъдат спокойни, да си взимат изпитите и да напредват. В името на Исус те молиме, Отче. Амин. Брати и сестри, да се помолиме за баща ми Георги Бит от Козел. Некъв Козел го е мушил си. Господи цели и помилуй сестра Виолетка. Не знам коя е тая Виолетка, но Господ не знае. Нали, предложих ми и тук, той го знае, че се е
извинявайте. И аз знам, че се обажда с телефона, ама ти не каза моето име, ама ти не каза, не прочете моята бележка, абе Господ и знае, бе, брат, прибявайте. За съпругата на брат Мирослав. Значи виждам един локомотив, който върви, обаче фаровете му светят последователно. Първо светва единия, угасва, после светва другия, пак угасва и така. Не светят двата едновременно. За управниците. Виждам една глутница кучета, която тича и лаят кучета. Едни срещу други. Да не бъде. Абе, Господ да ги помири, бе, да се помира. За и тия са помири, и уния помири. За диабетно болните да се покаят по мирния договор. Диабетно болните, Сашо, да ме чуе от Горна Оряховица, да вземе мирния договор и да се покая. Но между другото той ми каза, че има проблеми с колегите си и щом се скара с колегите и за хърта му се вдига. Ами то е нормално. Сега призовали сме колегите, ще ги търпиме. Колегите са неверващи и от тях може да се очаква да ни кулат, да ни се подиграват. Сега хората са изнервени, аз съм ви казал на времето моите колеги, ме кулеха, подиграваха ме, обаче накрая взимаха, удраха, чука по тезяха и викат, безява ли твоето спокойствие. И те са, и тия колеги, като ги видех на площад, Александър Невски, ги питам, как сте, приятели, колеги, какво стана, как сте? Абе, болни сме. Но какво сте болни от диабет? Безяват се. Защо се безявате? Защото аз съм християнин. Ти вярваш. Защото ти вярваш. Защото съм вярваш. А преча ли ми нещо? Давай до там. Така че от Бога е това. Трябва, нали, мир имайте. Имайте мир, бе, хора. Моя мир ви дава. Да се не смущава сърцето ви. Нито да се плаши. Не бойте се. Кото и да стане. Кото и да стане, Господ е при вас и с нас. За Христина виждам двойка мъж и жена в народни носи играят народни танци. Е, дай Боже. Така, за пътуващите по пътищата, молете се преди да тръгнете. За... Молиш ли се преди да тръгнете? Цялото време. Идем. За дрехите. Чувам символа на вярата. Дрехите, които предлагате, тия хора трябва да повярват според символа на вяра. Изпитвайте ги. Вярваш ли, че Исус си Божи? Вярваш ли, че има Бог Творец на Вселената? Вярваш ли, че е роден от Ева Мария? Вярваш ли, че е разпънат на кръста? Вярваш ли, че е възкръснал? Вярваш ли, че дойде втори път да съди живи има? И разпитвайте ги, тогава им давайте тия дрехи. Ако не вярват, им кажат, искате ли да повярвате? Ако искате да повярвате, ето ви един нов завет, четете новия завет и нещата се оправят. Добре. За студентите, само с вяра в Бога ще успеете. Само с вяра в Бога ще успеят. Така. Има ли някакво нещо да каже? Някакво откровение, нещо? Кажи ми, брат Юли. Благодаря на Бога. Така, баба ми премина няколко дена, беше зле, качваше, гърло я боли, дробовете я болеха. Така, молихме се. Благодаря на Бога, по-добре. По-добре. Доста по-добре. Благодаря на Бога. Слава на Бога. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос. Любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, Амин. Да бъде с всички нас, Амин. С домовите, Амин. С родовите, Амин. С църквата на Господ Исус на това място, Амин. В град София, Амин. В цяла България, Амин. И по целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.